Здравейте всички, аз съм Любо, а това е Рацио Подкаст с нашата серия Вокс Нихири. В нея, заедно с Стоян Ставро, говорим основно за пресечните точки между етика, философия, наука и право. Стоян доста често нагазваме в много и различни теми от философски характер. А примерно имахме едно тежко размишление за различните сезони, а, но понякога влизаме в по-практични теми, като примерно по-актуалната тема за бункерите. Вече от близо 5 години може да стане вече 6. Правим събития, подкасти, видеа и проче под шапката на Vox Nihili. А днешният епизод е поредният от серията ни, която е за различните микро- и макро проблематики на градът. За тези от вас, които не слушат за първи път, главният виновник за серията Vox Nihil е Стоян Ставро. Стоян е юрист и философ, ръководител е на секция етически изследвания към БАН, преподавател е по биоправо и е основател на платформата Предизвика и правото. От последните месече година и половина също така е основател на Лексебра, което е онлайн експертна правна система за съдебна практика. Днес а, сме ми подготвили а, отново една тема за града, а, като тук е малко по-общо тема за града общо или за града интимно. Ще обсъждаме какво представлява града, как се менажира той, а, как се изграждат общества заедно в него, а, как се гради компетенция в администрация и прочие теми. Като наш събеседник ще е а, архитект Любо Георгиев. А, той е архитект и експерт в сферата на градското планиране. А, Люба е бил също така директор на общинското предприятие София План, а, което през 2021 напуска и в последствие основава Екипът на София, което е организация, сдружение, което цели а, изграждане на работещо решение за развитие на София. Надявам се, ви хареса. Ами да, ще започнем нали с негово величество член 33 член 3 -3. от един закон, който няма да споменем, но все пак ще му споменем текста на, на члена, а, който казва, че едно село може да бъде повишено за град. Разбира се, повишено го няма, но едно село може да бъде обявено за град, като затова е необходимо населеното място да има изградена социална и техническа инфраструктура mm. и населението да не е по-малко от 3500 души в курортните населени места, не по-малко от хиляда души. Сега интересно е, че има два компонента всъщност. От една страна и той първия, който идва е инфраструктурата. <същаш> Втория е свързан, така по-съдържателния, може би, е с една бройка на душите, които се мъчат на, на това място около инфраструктурата. Така голи души, 3500. Сега не знам това число наистина откъде точно е дошло и как точно са решили, че това са. Uh, сериозните цифри, а всичко останало, нали, няма как да направи разлика между град и село, но така или иначе имаме го в закона. Има още няколко <към>, такива граници, които са чисто цифрови. Може би uh, над да. 3500 хора да спират да бъдат братовчеди и това <към> че има Не, така, да, бъдат, е, семейно. Аргумент, да, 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 да. Да, да. Може да се съвокупляват без да извършват такова прегрешение, да за това им трябва социалната инфраструктура. От сега казвам, че Рацио не твърди, че в селата съответно всички са някакви такива имбрец. Може би всъщност това е бройката след която вече не всеки е съсед и не всеки познаваш, нали? Ако се знаем, че селата са свързани с една прозрачност на социалния живот. Силна зависимост между хората. Но по нататък идват 100 хиляди души, тогава вече се дава възможност по решение на Общинския съвет, не основният, главният действащ политически двигател в общината и на местата, да създава градове с райони. <coughs> значи градовете над 100 000, доста повече от 3500, могат вече да се делят. Те са делими, докато предишните не са делими, явно. И вече те, които са над 300 000, говорим, разбира се, за български контекст. Най-вероятно тези цифри ще са съвсем различни в... Китай. Да. Да, да, да. Най-вероятно е съвсем различно, но в България са 3500, 100 000, вече там общинския съвет ги дели на райони, ако решат, и над 300 000 души. Това са големите градове, които се делят с закони на отделни райони и разбира се, столицата. Кредът майка, баща или не знам какво, да. а, който със сигурност България, както си говорихме в предварителния разговор, толкова обичам да реферирам просто, а, нали, че има и градове, има и градове в България и столицата наистина е нещо съвсем различно. В тази таксономия на, на градовете в България, а, всъщност, дали наистина можем да ги объединим в едно толкова различно от 3500 до... Не можем. Милиони. Дори София, от която аз поне претендирам, че разбирам, тя е в друга категория спрямо от другите големи градове. Бургас, Варна, Пловдив просто заради размера. Просто такава концентрация на хора и количество хора няма друго място. А както знаем от книгите, количествените измерения водели до качествени. На не, натрупвания водели до качествени измерения. Но наистина, просто в София тя е 4 3-4 mm. пъти по-голяма от следващия град, съответно тук възможностите за работа, за култура, за, за, познанство, дори с небратовчеди, за а, спорт, за каквото и да било друго, за, за, работа с много повече, много повече. Не случайно града е привличал вече толкова години, но не с такова темпо, с всички си представят, хора да се преселват тук. Всъщност това намалява, все по-малко хора се преселват в София след пандемията или? Не, още преди това. Зависимо от... Общо взето до към 2015, така, 15, да кажем, е имало така, по 20 000 души на година средно регистрирани, защото нерегистрирани може би да кажем още толкова, но сега освен пандемията просто няма откъде да дойдат тия хора. <laughs> <laughs> нали, повечето хора вече се ориентират, има и, има и конкуренция, нали, Пловди, Варна, Бургас, градове, които са също интересни, чужбината също е по-достъпна, така че София не е единствена дестинация и съответно населението на града, на общината по-скоро, защото тя не е само града София, а, um, общо заето стагнира на, на, едно и също ниво. А хубаво ли е лошо? Ми... Хубаво е за изграждане на общности, за зависи какво целиш. Mm -hmm. Ако целиш а, месомелачка, в която нали, разчиташ на нови и нови хора, които ще ти запълват нали, нишите. Общото града София е доста време нещо като е емансипационна машина. Идваш, почваш да учиш тук, много хора идват за да mm -hmm. учат тук, почваш mm -hmm. да печелиш, придобиваш знания и самочувствие и почваш да търсиш още по-добри възможности за реализация. Това е, ние сме правили изследвания, това е основната мотивация да из... напуснеш София, да намериш по-добра работа, по-добро качество на живот, а не mm -hmm. да намериш работа и да се изхранваш. И това mm -hmm. е, вече почваш да мислиш за качество. Та... Не, не е непременно зле, че няма орди с хора, които на, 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 заливат града. Даже, според мен, е по-скоро добре от гледна точка на поне в моите очи София трябва да се цели и това не се прави, но смятам, че аз и хората в екипа на София смятаме, че трябва да се действа тази посока, да се създадат общности. Това mm. има градове, които са много, по, много по силна квартална и местна идентичност. Живял съм малко в Пловдив там да, Живееш в Мараш или в Кършака, това е се едно. <съща> говориш за различни хора. Не. Тоест, те самите говорят се за различни хора. Камо ли ако си от Кичук? Това е, е друга работа. Кичук, Париж. Да Събър. Та, Но това в София много малко го има, освен нали, дали си от Люлин или си от центъра на нали, то тип неща, но, но тази квартална идентичност има, има материал, има, има почва, а, но тя не се култивира, не се стимулира, а тя е много важна за. Усещането, че живееш на място, което ти харесва и което е твое. А откъде идва да, точно този тип идентичност? Свързано е по някакъв начин с планирането на тия квартали или с предназначението на тия квартали, евентуално. Еми, най-естественият начин е от самите хора. А, но, разбира се, когато се сменят, тук ако говорим за миграция, и така като се сменят твърде често хората, няма как да се съдеш общност. Mm. А, съответно, и не, че изведнъж казвам, че в София всички трябва да се застоят и да се запознаят. Не, това е предимство на големия град, че имаше анонимност, но когато има по-малко движение на населението, когато имаш, самата община може да действа в тази посока, да инвестира в създаването на общности, което, какво ще рече, ще рече на решения, които са свържени с кварталната улица, градинка, пейки и така нататък, да се взимат заедно с тези хора, които са там. И когато ти ги въвлечеш в процеса на проектиране, планиране, реализация, те започват да усещат средата своя, пък mm. се запознават помежду си, но празнуване на празници. Нали? Има, има някои места в София, които си имат и собствена локална история, която е дори мит и легенда може да се създаде mm -hmm. около нея. Нали? От подуяне до слатина, до, дори панелните квартали и как са създавани и така нататък. Всяка от тях има идентичност, която е и физическа на физическото пространство. И това може да се преведе и в общностна. Има ли квартални празници? По-скоро селата и бивши села около София. Селата около София и бившите села, които вече са част от града, като Горна Баня, например, те имат собствени такива. Но няма М -м -м. в София е, квартал, е който било. да има исторически собствен празник. М -м -м. Има такива, например, Денят на е, Район Надежда или Денят на Район Младост, ама те са малко институционално избрани. Когато е възникнал този район, сигурно, дата на раждане. По-скоро или... много често се избира нещо по. Нещо, с което рано иска да се асоциира, а, а не толкова, че... историческа някаква... Не, селата си имат селски празник, нали, по, по традиция. А, има едно голямо обвинение, че всъщност България има един град, нали, София, останалите някакси не се управляват достатъчно. Не знам, поне така съм чувал, че има такова обвинение, не знам доколко е релевантно, но винаги съм се срещал за това а, uh, едно време политиче това което и ти каза, връзка с общността, която да се организира по някакъв начин, да се самоорганизира, нали, градът държава, тази идея. Същност, може ли да кажем, че нещо от тази идея останало в София, макар и с някакъв негатив, включително, защото ако действително едно време беше такова положението, че не можеш да отидеш в, не можеш да се движиш в градовете, нали, имаш специална регулация, която тая оседналост, за която ти каза, нали, да осигури нали, ограничение на, на динамиката на хората, беше въведена под държавен нали, ред, отгоре. Говоре, нали. По време на социализма, очевидно, преди 30 и по 30 и 40 години, а, сега вече това го няма и тази динамика доведе до много, много голямо преселение. Отиване на голяма част, което каза ти, че е процес, който вече е прекъснал все пак. Но въпреки това, напълването на София с милиони българи, които са живяли на други места, в момент не създали усещането и може ли заобщо да говорим, че имаме София град държава? Ами от гледна точка на тежест. Може би да, но от на точка на начин по който функционират институциите, институци, по никакъв начин в България нещата са адски централизирани на национално ниво. И това въжи, в смисъл в този случай, София и, и Варна и Търново са на един аршин. Държавата спуска целево или със специални решения на Министерския съвет, постановления, се спускат пари към общините, но. Ли, баницата е в държавата, mm -hmm. не в общините. Mm -hmm. Много малко автономия имат градовете в България. Но въпреки, че много се тръби за децентрализация, така нататък, но не, това почти не съществува. То не съществува после, ако го пренесеш и в общините. Тоест, дори не говорим само за София, ми и в поливи и в Варна, има отново много голяма централизация, въпреки, че имаме районите. Властта, което ще рече правата и парите, които имат районните кметове, са много малко спрямо това, което Централната община има. Mm -hmm. Съответно, нямаме децентрализация, нямаме квартал на идентичности, общности, които работят заедно и по някакъв начин хората с тях работят заедно и, и правят нещо за квартал, просто защото всичко, огромна част нещата се решават централно. Аз според мен не бива да е така. Трябва да се работи повече за това някои неща не са всеки да прецени през нас ли ще мина метрото или не. Mm -hmm. <съпорът> Такива инфраструктурата започнахме в закона. Yeah. Но нежа, които се свърни с това какво има на улицата в квартала ти, къде се прави следващата градинка, къде, дали, как да се промени траекторията на трасето на някоя линия на градския транспорт, която ти минава през квартала. То ти право ти те са неща, които преживяваш и трябва да бъдат включвани хората. Особено пак, ако става проси за училища, детски градини и това съвсем. Това, това се крие за думичката или по-скоро изреза местно самоуправление, нали? М -м -м. което е местната власт, която би трябвало да е контрпункт на държавната, но оказва се, че парите всъщност са... От държавата надолу, а след като е надолу, значи место управление О, не, в йерархическо е. отношение на, на, на хранилка. Почти няма община в България. Тези има няколко изключения, тип Челопеч, не... Чел... Челопеч, мисля, че се наричаше. Тези места, където има големи, като Козлодуи, някакви огромни обекти. Атомна централа, огромна мина. Те mm -hmm. плащат такива данъци на общината че общинята е на самоиздръжка. еманципира. Е, Ама това са 2-3-5 общини в България. Ем... Всички други огромния дял процент от парите, които получават, идват от държавата, не от собствени приходи. Така че сещате се кой води <съкък> <съкък> тук. Един последен въпрос, само защото да. от миналия подкаст да го свържим. Има ли фалира, напитаха на в един подкаст, да. има ли фалирала община? Не, в България не, няма. Ето. Може, да може би има и закон, който забранява такова нещо или при всички положения им, заради тази централизация винаги... То не е само в общините. Ние се очакваме държавата да, се, да дойде Б... да ни как? Да спаси. Да ни... Как да забранява? В смисъл, примерно, да ти кажа, не може да умираш. Ами, да както не можеш да... Са, какъв, а, има, с, това има разлика между физическо и юридическо лице. <laughs> ти можеш да умираш колкото си искаш. <laughs> Няма определени юридически лица, аз да дам. За пример, не знам. Болница някаква. Не. Тя просто не може да. Или Особенно, атомна централа. Не. Е да. така. Ако успееш, да. успееш. Ако не, ако преживееш. Ти знаеш, брат. Ти, ти брат. си знаеш. <laughs> Всеки сам си знае, брат. Да. Не. Трябва да има някакви неща, които са критични за функционирането на обществото и въобще да може да живеем не в хаос, а в някакво, mm. някакво, някакво подредено общество, горе-долу. И това са такива институции като общини. Есть, един примерно отчет за приходи и разходи, да кажем, така община е по-скоро така пожелателен. В смисъл по-скоро е като нещо, което нали, трябва да се води като рамка за администрацията на дадената община, обаче ако не се спази е доста тъпо. Никой не е прекрачвал тая граница. Не знам, може да има някаква по-дълбока причина, която не ми е известна, но никой не е прекрачвал границата на това аз той си казва бюджетен дефицит. Mm -hmm. нали, ти от държавата ти казват, може да имаш 2% или 1%, или 0% mm -hmm. бюджетен дефицит. А ти казваш, Аз пък ще направя 10% и гледай какво става. Mm -hmm. Аз не съм чул за такова нещо и не, съм, не знам какво следва. Mm -hmm. Чисто административно, но като нищо да има някъде правило, в което казва: тогава се намесва областния управител, който се назначава от държавата. И правата на кмета и почва да управлява. Представя да, се, едно се вкарва синдик вътре. Например, да. Но абсурда за, за община като столична е, че всъщност ние не с дефицити приключва бюджета, по-скоро с неосвоени пари. И то в размер на стотици хиляди. Всяка година, сега, всяка година, поне години, поредни години, не мога да кажа за последната или сегашната, но. Бюджетни дефицити, които обратното бюджетни излишът. излишъци, които да. не биват освоени. Тоест, .е. самата институция, община, самата машина, не успява да оползотвори парите, които е mm -hmm. извоювала, спечелила, придобила, както искаме да mm -hmm. го наречем, което е доста така. Говори лошо за mm -hmm. капацитета. Тук само и, да се върнем към: Искаш ли а... да добавя само нещо, защо няма да фалира общината? Да. Само за да го изключим това нещо. Аз даже сега го потърси точно за това да съм конкретен. И има една глава в Гражданско, гражданския процесуален кодекс, който имаше спорове тук, като срещу държавата със сигурност може да се осъществява принудително изпълнение, по какъвто и да е повод, но срещу общината има специални правила. Тоест, mm. кредиторите, които са тези рецкат парите, защото тя е задлъжняла, нали, казваш там приходи, mm -hmm. разходи, отчет, не ли, могат да тръгнат да изпълняват, обаче ако изпълняваш дължникът длъжникът и община е друго не можеш да го, да го обявиш несъстоятелно. Да, да го дадеш го... на чест нали? Да, да, да се прикр... Да, точно така. <същ> <същ> защото са частни. Може на държавен <същ> <сегон> се реализира. Да, се. да. не може. там <същ> са и не други. Да, <същ> но, но, идеята е, че нали, общината просто е предпазена от такива претенции, които да преминат в един такъв настъпателен, агресивен режим, в който нали, отиваш и разпродаваш. Разпродаваш нали, сград на общинския съвет и от, тук нататък на фонтанчето ще се събират. пред общината, защото е продадена. Това нещо няма как да се случи. Плюс това има там и защита на публичната общинска която е непрехвърляема. Така че има много инструменти, да. които не позволяват на общината да фалира. Той всеко, че може да е на загуба. Ако си представяме, че примерно аз съм един ренегат кмет нали, а, и решавам, че просто в рамките сега на първото три месече, просто ще издум към цялото бюджет, което ми е за годината цялото си. Цялото 30 <рекция> от 30% просто съм такъв, ще <рекция> направя две ли на метрото, ще подпиша там каквото мога да подпиша, отивам мандат, нали, отивам, всичко е в крайна сметка, нали, в рамките <рекция> на правомощите, нали, отивам, нали, там извивам ръце, правя неща, заключвам се вътре в офиса и не пава лудница. После ще заключат за да, въпросът е, че най-вероятно ще има, има някаква опция, нали, това нещо да, да, нали, да ми поискат отговорност, нали, може mm. да там някакви административни наказания и така нататък, така нататък, обаче в крайна сметка разходите са направени, а, нали, смисъл договорите са, са валидни и така нататък, като в такъв случай държавата ще трябва да бейлаутне по някакъв начин общината. В някои случаи да, ама в някои случаи не. Ти каза договорите, всичко може да се оспорва, дори пред администр... mm -hmm. административния съд това прави. Оспорваш договори, конкурси и всякакви mm -hmm. обществени поръчки. А, така че може да се оспорват договори, ако са сключени не, незаконно съобразно. И тук малко, може би трябва да вкараме м темата за това, кой всъщност взима решенията mm -hmm. в общината. Защото mm -hmm. <laughs> в така широката общественост масово се мисли, че Кметът е този, който колбе си mm -hmm. цялата турба с пари, които ти току-що раздарят Цялото бюджет. Цялото бюджет. Е, нали, кметът си решава. Бе, no. Ами не е точно така. От една страна първо имаш общината, която като институция, столична община в случай, след това имаш областен управител. Той mm -hmm. идва от държавата. Областният управител има правото да... М Оспорва, налага, вето връща а, към общинския съвет решение на общата. Може да, и, и те законосообразно се принципа. Тоест има първо една, една друга институция, която е нещо като проверка, mm. нещо като сега, дали той, той или тя може да се самосезира, дали може да бъде сезиран. Поняк път има затваряне на очи, защото не, не е задължително mm. всяко нещо, областния управител да се намеси. Но това е един такъв стопър. Често има конфликти между областна оправа и общини. Mm -hmm. И става едно такова малко. Самата община, всъщност органа, който взима решение е Общинския съвет. Това е парламент на града, на общината. А, и този Общински съвет, ние си мислим, че ходим на избори за кмет. Да, избираме кмет, обаче избираме и едни с общински съветници. Това са хората, които, чието имена много често не знаем, често защото ние не се интересуваме, те са mm -hmm. видими. Mm -hmm. а, и тези хора, гласувайки, а, много често карайки се, много често влизайки в някакви доста нелепи спорове, а, които между другото се излъчват и на живо в интернет, а, за София говоря, мисля, че и за други градове. За на общинския съвет. Да, да. А, те решават. Сега Общинския съвет не може да реши каквото си иска, то пак трябва да влиза в законите. Mm. То Общинския съвет оперира в рамките на националното законодателство. А, но Общинския съвет ако каже на кмета, ти в първите три месеца трябва да изхарчиш всичките пари за mm. а, транспорт, кмета няма нещо, което да го спре. Това си е вече проблем на общин... държата Няма mm. се на месец това, че Общината си е профукала парите с първите три месеца. Кмета трябва да го изпълни. А, няма, кмета няма. Кмета е нещо като менеджер, като CEO. Mm. Сега има определени неща, които Кмета може да прави без да пита общинския съвет, ама те са от това да си миеш зъбите и да, нали, да заключваш вратата. Нали? Mm. Неща, които така и е много дребните неща са. Големите решения, дори аз смисъл, общински съвет може да задължи Кмета и да не си мие зъбите. И кмета ще трябва да изпълни това нещо. Mm. А, в този смисъл имаш доста да, но не, голяма да. тежест. Моля? Да но, не. да, но не. Има доста голяма тежест в Общинския съвет, докато в публичното съзнание Общинския съвет, кмета е това, нали, mm. тежкото. А, малко има разминаване тук, дисонанс когнитива. Това ли? може би е свързано с кметствата, Те най-малките частички. Кметствата. Там наистина кмета коли и без. Да, да? Или кметицата. Кред са под, под 100 човек. И кметицата също, да. Но тук, тук аз... въпросът е, че вече кмета има много силна символична стойност Роля. А, защото кмета, бидейки един добър управител, менеджер, каква, каква, каквото друго сравнение може да направим. да направим. Ами той е в интерес да може да си върши работа, трябва да направи така, че Общински съвет да работи. Тоест нон-стоп има дискусии с Общински съветници. Ти внасяш кмета, заместни кметове, да внасят предложения за това и за онова, mm. да се одобри тази политика, да се направи тази инвестиция и така. Ти трябва предварително да си подготви от арена, така mm. да се каже. И много често от е подготвен, защото кмета върви заедно с Мнозинството в Общинския съвет. Просто избирайки ние, ходейки на избори, много често избираме кмета да е от партията, от която гласувам mm -hmm. най-често. Така се случва. Кмета много често дърпа партията с мнозинството, с личността си mm -hmm. на, на самите избори, но това не е винаги е така. Има градове като Стара Загора, където кмета от една партия, но тази партия няма мнозинство в Общинския съвет. И тогава, гледай какво става. Mm -hmm. Тежка работа. А, за София това не е така. Последните. 17 ли са години. Герп има мнозинство, герп има кмет. Тоест, пълен синхрон би трябвало да има. А сега оставам всеки да прецени за качеството на средата и всички останали неща, но София е била в ситуация, в която е имало синхрон между двете силни, двата силна елемента. От там датка имаш и администрацията, да направи нещата още по-интересни. Mm -hmm. Администрацията има и път други закони, mm -hmm, които са Има ни... закони, колкото иска. Има да, закони за държавния служител, за правила и не знам си какво за счетоводство и така. Тоест, администрацията има също правила, които те, може общинския общински съвет да си реши нещо. Тя ще каже, аз работи по този закон, ти твоето решение не ме касае. Mm -hmm. Администрацията е тази, която да наче машината на общината. А, и там трябва да се, в, да се управлява косенето на тревата, училищата, болниците, градския транспорт, да върви така. Mm. За да за, за определени специфични дейности, обаче, общините могат да създадат други звена, които не са администрация. И това са, например, търговските дружества и общинските предприятия. Пример за общинско предприятие София План, което аз ръководих до миналата година. Пример за общинско предприятие, гробища и паркове, mm -hmm. гробищни паркове, пример за търговско дружество е центъра с градска мобилност или топлофикация. Това са 100% общински фирми. Те вече оперират по малко по-свободен пазарен начин, но са собственост на общината. И имало е случай в миналото, където се правят такива красиви конструкции на а, фирми, общински, в които общината има мнозинство с някакъв частник, обаче. Mm -hmm. И почва едно увеличаване на капитала, Капалните на Мария Луиза е такъв прекрасен пример, в който през увеличаване на капитала се завзема практически общинска собственост. Mm. А, но това са различните аспекти на общината и, и човек по принцип си мисля, че това всичкото е една синхронизирана система и мрежа, а това не е така. А, предполагам, зависи от общината, за столична община, със сигурност мога да твърдя, работи, mm. след като съм работил 4 години в нея, че тя не работи като система, тя работи на парче феодализирано и няма синхрон между различните части. За mm. съжаление. А добре, смисъл, като казваш, че, да кажем, Общинския съвет е решил еди какво си нещо да бъде изпълнено от администрацията. И администрацията, се запъва и казва, ами не, ням, няма да се случи това нещо, защото причине. Държише законодателство, държише нещо друго. В такъв случай Общинския съвет може ли да направи такова предприятие, на което да вмени тази отговорност за да извършва тези дейности вместо администрацията? Или съответно има дейности, които са защитени и не могат да се подадат на някой друг? Не съм запознат в, таков, в такъв детайл, но смят, вероятно има дейности, които са, не можеш да ги изложиш в търговско дружество. Mm. Той .е. със сигурност има такива. Образованието, например, би било такова. Mm, mm. А, но а, какво би направил Общинския съвет, тогава може да действа и към самия Общински съвет. Има администрация на Общинския съвет. Тоест, .е. самата администрация на Общинския съвет може да заведе дело срещу администрацията на общината за, в Административния съд. Просто стана още по-сочен. Нали, да. Въпросът е, че много често не се няма открита конфронтация между частите. Много често мълчаливото несъгласие е инструмента, през който се работи. Mm -hmm. Игнор. Това е. А това, това всъщност ни води ли до една бюрокрация, която убива града през идеята за общината? Да, абсолютно. Да, в момента има а, практически. Бюрокрацията действа, а, основната мотивация на бюрокрацията е да прехвали отговорността на следващото звено mm -hmm. следващо, или извън или себе си. Това според мен е в момента практиката, в голяма част от общината, не че всички са такива, в никакъв случай, аз в, в работата съм се запознавал с много десетки, стотици хора, които знаят какво правят се там, но те са по-скоро изключения, системата не им помага, тя им пречи и а, масовата практика или тенденцията и то идва основно от главата, от <с> водещите, е това да не се мисли така структурирано, обвързано, целенасочено, а как да се прехвърли отговорността, как да се избегне а, кризата, как да, се, а, да не е някой виновен за нещо. Mm -hmm. а, така че това е абсолютно неконструктивно, непродуктивно. А всъщност разделянето на райони, дали е някакъв инструмент за справяне с този проблем? Защото нали, наистина, когато нещо е твърде голямо, в един момент нали, това става огромна сбирщи на от всякакви органи, с всякакви компетентности и прочее, които почват да спорят помежду си, става извън контрол. И всъщност създаването на райони може би се опитва да, да създаде такива фокуси центрове на, на управление в рамките на по-малки бюрокрации, включително. Но всъщност това има и може да работи само, както казахме от самото начало, ако не са на хранилка отгоре. Тоест, всъщност това делегиране на бюджети, което приемно може би трябва да става по някакъв независим начин, да не се държат тези по-малки надолу центрове на власт, на нали, под контрол финансово, за да могат те нали, да организират някакви по-малки екипи от хора с по-малки бюрокрации, да вършат някъв, някаква работа и така, даже биха се и конкурирали. В един момент ще стане различно да живееш, както и в момента е, може би така. Да. Различно е в различните райони да живееш. А прав си за посоката, да. Това е определено начин, като. Тук трябва много внимателно да се пипа с това, какво децентрализира, защото инфраструктурата в никакъв случай не се децентрализира. Тя трябва да работи в мрежи и трябва да е. Но има неща, които са свързани локални, т.е. точкови, местни или площни. Аз пак казвам детска градина, училище, парк, пейка, пешеходна пътека, ремонт на улица. Сега пропускам нещо, но неща, които. засаждане на дървета. Които на място има смисъл да се решават, и съответно тази децентрализация е важна. Културният живот също, между другото, mm -hmm. това е доста добро поле за децентрализация. И наистина трябва да има овластяване, като тук, според, според мен и колегите ми в екипа на София, смятаме, че трябва да има още една стъпка надолу. Тоест, ние в момента говорим за райони, които. Сега в София един район като Триадица включва част от центъра, включва е, квартал Иван Вазов, включва по-панелни квартали като стрелбище и Гоце Делчев, включва Манастирски лева. Това mm. са четири типа застрояване. Лозен е същата работа и така нататък. А, трябва да се слезе на квартално ниво, т.е. да имаш местно самоуправление за определени неща на ниво Стрелбище, на ниво Сухата mm. ръка, на ниво Люлин -2. А, и тогава тия хора много по-3500 човека? М, пак, ще ги стигнем. Ами, ще пак, стана... ще са, повече, пак ще са повече, но, но много по-лесно могат да се асоциират и да, да участват, когато знаят, че тяхна дума има значение за това, което те обитават и виждат всеки ден. Така, че им, а има как ще го организираме, като съвет или като някакви квартални съвети? Ще има ли някаква представителност или ще е пряка? Да, трябва да има. Да, да. Ами, аз поне съм на мнение, че трябва да се върви все повече към инструменти на практика демокрация. А, разбира се, обаче, тук трябва да отчетеме, че София в момента вече е сегрегиран град, което значи, че а, разликите в доходите на хората а, между младост и обеля е два пъти. И надежда. Mm. А, а, фирмите, които имат офис. Първо, че има много повече фирми, а, които оперират в юго-источната част на града, отколкото в северо западната И те са пъти повече и съответно приходите им са в пъти повече. Hmm. Тоест имаш градове, град на различни скорости. В момента, ако тръгнеш Меш да ръп... Да, ако Шенген, не знам къде yeah. се появява тук, но ако тръгнеш да чисто механично да разделиш да каеш спрямо вашите доходи ще получите толкова, това ще... само ще увеличи сегрегацията. Ти трябва да мислиш за това как да помагаш на това да се намали сегрегацията и един добър град а не е не той, в който си богат, защото си затворил в джипа си в затворения комплекс, а защото ти е кеф да се качиш на градския транспорт, той е комфортен. Това ще е така, ние говорихме за затворените комплекси, че всъщност а, пряката демокрация, като че за мен поне не знам на теб как изглежда, мина през един изключително негативен тест и това е теста на етажната собственост. Какво мислиш за етажната собственост? Просто а, ужасни примери за не просто липсваща, ами антидемокрация, не да. някакъв пълен хаос в сгради, е. сгради, които би трябвало да се управляват, дето много под 3500. И въпреки това не могат да се съберат на общо събрание да вземат. път, между другото, стигаме до етажната собственост. Така, а, не, всичко е етажна собственост, се <laughs> както, центъра на Както, както казва един член на нашия екип, който се занимава с това да подтиква, Мартин Димов се казва, е, подтиква етажната собственост да се организира по-добре, това е най-малкият парламент. Mm. Това е първото място, където може да се прави демокрацията. <сък> и тя не се правя добре. Само, че ние като хора си мислим, че това демокрацията или въобще е, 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 отнош... човешките отношения са такива, които ти се раждаш, и ти си научен как да общуваш, как да взимаш решение, как да си толерантен или как па да искаш своето. Ми не е така. Това се учи. И ни никога не сме научавани, и в момента все още тук вече паз това зависи от общините. Има ученици, които са доста по-прогресивни и въвеждат гражданско образование в училищата и децата разбират какво е да си гражданин, да имаш права и отговорности, и как работи, и да взим, си взима решения. Други, като нашата, не. Това не е тема. А, съответно, ако ние образоваме, това звучи малко така наставнически, но ако помогнем на хората да разберат правата и отговорностите си, то тогава ще работят по-добре. В момента се въвеждаме нова система, ай всички оправите се. Това, това е а, функцията. Има и обвинение за това, че общината не е достатъчно агресивна спрямо управлението на етажните собственици, В смисъл такъв, че в момента сега не могат да се съберат 5 лева. Сега големите 5 лева. Нали? Смисъл, да. За сигурност някой може да му са проблема, ама Ами не ни вярвам. В, смисъл, mm. в София особено с 5 лева на месец, да не мога да реша за, за етажна mm. собственост, ми се струва странно. Да. Дали, може би аз живея в някакъв балон, но все пак 5 лева говорим. Mm. Дали, и от тази гледна точка, дали, факта, че общините, дали, макар закон за управление на етажна собственост, да има няколко разпореди, които овластяват кмета да направи нещо там. Това то е добре, си съпознат така, да. Обаче той е не го правим. Дали, тук да. там е, но въпросът е, че общината сиди и гледа сира. А, докато някакси всички опити, примерно вземанията към етажната собственост да се превърнат в нещо като публични, квази ага. публични, да се събират от общината с таксите, местните данъци, което означава, нали, че тези да 5 лея трябва да ги платим, нали, да. защото няма остане иначе. А, нали, тогава те всичките прехвърляни, изведнъж се оказва, че удрят по правата на хората, по демокрацията и така нататък. Всъщност, да. според мен, това, което ти казваш, образованието е окей, okay, нали, хубаво е да го има, обаче според мен трябва да има и тоягата. В смисъл, моркова е. не се ослажда винаги Но... до край. Да, да, трябва и с моркови стоягата. Определено има ситуации, в които... Значи, ако тръгнеш да помагаш... Ние, между другото, ще публикуваме скоро на страницата на екипа на София ам, предложение за решение mm. именно в, mm. готов е текста, сега графично го оформяме. А, така че за етажната собственост. За етажната собственост. А то в което мина сега на обществено, обществено обсъждане имаше ние законопроекти. Не, за не, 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 законопроекти не. Просто той е свързано с общината. Аха. Нали, с столична община и е как да работи тук. А, но в, така, основни штрихи идеята е, че ти трябва да почнеш на етапи. Първо, предоставяш помощ. В момента домоправителите са оставени сами на себе си. Mm. Кой какво разбира? Жалка работа. Жалка работа. А митовете и легендите да се разпространяват просто. Mm. Сигурно може книжка да се напише по тях. Че ако направиш това, ще ти вземат апартамента. Че ако не знам си... Не. Няма особено покрай а, тези. А, новирането на блоковете. санирането, санирането да. стана уникални, не генита. Да, извинявай, това е Това е едното. Трябва да предоставиш помощ, и в момента а, просто нямат и капацитет, нито районите, нито централната администрация не е мислено в тази посока. Другото е, че а, трябва да предоставиш и такъв а, а, а помощта в който се изразява. Да Първо съвети към домоправителите. Как се води щитоводство, как се прави и не задължително да ги бутнеш, че фирма трябва да не имат. Не, ако решат те, но просто да им помогнеш. А, след това трябва да направиш нещо като стимул. Ако вашата кооперация, блок и така нататък под под... спазва правилата, то ще ви упростиме за една година местния данък. Mm -hmm. Или ще ви направим приоритетно пред вас площадката, дървото, mm -hmm. пейката, паркинга, нали? Това е много важно. Mm -hmm. А, и после, ако и това не проработи, mm -hmm. тогава влизаш с законовите yeah. инструменти, за които ти вече каза, където дори сега по закон кмета има право да се намеси и за, с, с, с публични пари, но за сметка на собствениците да обнови сграда, ако това скат на отложни ремонти. Ма то доста на отложни ремонти mm -hmm. има по-сурийските mm -hmm. сгради. Всичките моменти станат несложни и да. общината ще влезе в минуси. Но тук е да. едно много а, различно отношение, разбиране за ролята на общината, което имаме ние в екипа. И това е, че тя не е просто един а, администратор, който събира данъци и после ги преразпределя. Общината трябва да бъде и медиатор, трябва да бъде и стратег, и партньор. И партньор, трябва да бъде а, координатор за град като София и бюджета на общината е 2 милиарда лева. Това М. е най-големия бюджет в държа, в, в, сред общинските, М. очаквано. Обаче, и 10 милиарда да стане, пак няма да не стигне. Няма град, който му стига бюджет. Така че, това, което ти трябва да направиш като община, и смятаме, че трябва да се направи в София, е ти да въвлечеш целият този ресурс и капацитет, който го има в този град. Говорим за М. София. Ако трябва да е, говорим за място, където има хора с дори пари, с всякакви възможности, с знание, с дори повече време, от гледна точка на желание да се инвестира в средата, ми това е София. И тук е, ключова роля на общината е тези хора и всички тези инициативи не да ги остави хаотично да хвърчат и да се сблъскват, защото немалко не малко конфронтация има, а да се опита, не, че е лесно, много добре знам, че не е лесно, но да се опита да координира, да започне с малки от кварталното, от блоковото, от етажната собственост, през някакви по-големи инвестиции по територии за строителство, например. Това нещо, да общината да има ролята на координатор, на, на, на медиатор, на стратег и да води хорото, а не да се опитва да запълва дубки и да си пожари. Добре, смисъл, това, което ти описваш, нали, звучи Теоретично правилно, но, но звучи като абсолютно изискващо някаква огромна кофа от компетенции, която трябва да се случва първо на ниво дори, а, примерно. Етажна собственост, нали, да имаш едно микропредприятие, практически, което съответно се занимава с някаква дейност, което да бъде обучено от серия компетентни хора. Тия компетентни хора, които са на явно в общината, нали, трябва да също да са изградили от някъде тия компетенции, трябва да са някаква форма на project менеджери mm -hmm. Съответно, тази колаборация също изисква някакви хора, които да могат да координират такива неща. Това, това е много, много, много народ, който трябва да има относително. Не функционерска дейност, нали, като основа на работата си, нали, не, не е да взимаш, нали, личността да подпечатваш, да, да. да действаш и такова, да, да, да. чуваш някой по телефона, нали, аз ти неща, които, примерно, аз съдя изцяло по дейностите, които аз съм развивал във времето, а... Да и ние малко хора имаме такива. В смисъл, ти ако ми намериш такива хора, които могат да координират, да са партньори, да Той такова, да... <сък> да, ми ги намериш ще им платиме повече от общината. <сък> да. Мисъл, тук по-скоро провокацията ми е в посока, нали, колко е реалистично това нещо? И съответно, по-скоро за реалистично в какъв срок е, ако имаме план, по който по -скоро да По-скоро е това. А, със сигурност не може такова нещо да бъде въведено изцяло от раз, за Цялата община, която е нали освен София, още 3 града и 20 и кусор села. А, няма как да работи. Освен това, аз съм много привърженик на това да почваш да правиш стъпка, да оценяваш, да преценяваш следващата стъпка, дали да е, както си планирал, или да направиш малко в страни, или пък да спреш, защото нещо съвсем не работи. Така че трябва, процес трябва да е итеративен, mm -hmm. не, търк, не знам как да го да имаш... по-етапен. поетапен, да. Mm -hmm. да се учиш от грешките си, да... ние хората сме същества, които свикваме, тоест, обаче много трудно пък си представяме различното, ние трябва да имаме показно, трябва да видим, че на едно майстен се работи, mm -hmm. да го разшириме, това семенце да поникне и сега дали ще е експоненциална после кривата на растеж, не знам, а, но въпросът е, че трябва да се почне с по-малки ресурси. Аз това го знам от опит, защото сме го правили първо като а, в, в ролята си на неправителствена организация преди години в Пловдив, когато водих фестивал One Architecture Week и тогава обновихме едно междубокове пространство с точно по този подход, в който включваш хората на място, а, това продължи месеци. Но накрая имаше резултат, който в който чието създаване те участваха и което те припознават и разбират, и харесват, и стана една общност на това място. Mm. Знам го и от работата си в общината тук, в столична община, покрай София план: колко е важно да намериш хора, които са в сферата си, вейка, ландшафтна архитектура, транспорт, урбанизъм и така нататък, които са. Двигатели могат да организират и така нататък. Не просто да знаеш, ами да можеш да въвлечеш. Hmm. Защото твоята роля пак се връща на ролята на общината. тотално трябва да се смени то образ е последствие, но трябва да се смени и функционирането на, на общината като нещо, което някакви хора там не движат ни папки, се измъчват. Всеки път ни е гузно или е ядосано. Да. Не е информация на 50. Това трябва да станат хора, които движат неща. А как ще се освободи тук? Следващата страничка е дигитализация. Mm. А плюс това има и предвид, че не всички са държавни служители. Т.е. не всички удрят тавана на Не знам се какъв е то точно, но на, на, на заплащането в общински служители в случая. Mm. Някои работят въпросните тър... общински предприятия mm. или търговски дружества, където заплатите вече на пазарни. А, ничего, не случайно едно държавно предприятие има най-високи заплати. на нали? mm. Информационно обслужване, да речем. Но не, си има примери за това как общи, публично правни субекти могат да ангажират в трудоуправни отношения, които са адекватни и конкурентоспособни, качествени хора. Mm. Нали? Но тъй като тук става въпрос не за един, ами трябва да има, защото това ще е чудо. Сега, някакво се лъжим, ще е чудо. Но тук става въпрос не за едно такова чудо, ами колко са общините в България. Да. Това чудо толкова пъти се повтори. Нали? Дори и да се опитаме нали, да имаме добри Практики, модели, които сега разбира се като съседите санират блока и никой от тях не гръмне, нали, защото никой не е влезъл в затвора, защото не е платил пари, а ние се спряхме тук, защото трима казаха йок не, те ще ми вземат пари цякът санират, И след това е ами, виж колко хубаво стана, като го видиш наистина, кажеш дайте и ни пък да направим това, санира, но вече пари няма. Та, е, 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 освен добрия пример, някакси се ни трябва и многократно умножаване да, на този да, пример, да, да. което ми струва много трудно, наистина mm -hmm. в смисъл... Ай? Но ние не се учим и от други градове. Смисъл, има много добри неща, които стават по българските градове. Ние не сте не, ни като хора, не, не говоря hmm. само кметовете. Или. Ние, жителите на градовете не можем да си представим, че нещо, което се е случило в Капана, в Пловдив, или в Бургас в центъра, или в центъра на Бургас, панелните квартали на Бургас, да видиш какво са. Еми, те са много по-добре спретнати и стегнати. площадки, да самите блокове са hmm. ремонтирани, има редено, но паркиране не е просто където ти падне. Еми, това е български град. Не е да кажеш, тук са не става. Няма ли разменни начала на герб? там? Ясно, <сълт> в... ами, това съм Боръга се надявал. <сълт> явно явно, явно те <сълт> не действат хоризонтално, което също е друг проблем. Сега не мога да говоря за партията им, но за, за общината тя не действа хоризонтално. Разчита <сълт> се на иерархия. Иерархията е ти знаеш ли кой съм аз? Нали? аз тук като съм си шеф, ще ти кажа и как да го напишеш, и какво да напишеш, и кога да го напишеш, и дали да го напишеш, и на кого да го напишеш. Все едно оперираш с робот или Сири, Куртана, Алекса или нещо такова, вместо с човек, който има мозък в главата. Да, общината е корпорация, тя да може да делегира. Ами да, трябва да можеш да делегира и да знаеш, че ти наймаш хора, които са учили нещо, имат интелект, имат капацитет да го развиваш този капацитет, а не да ги третираш като ам, чаркове в някаква стара машина. Защото М. в момента масово е така. Не на всякъде, но масово е така. М. Не се използва чу, ре, капацитета на човешкия ресурс. А чисто като реформа примерно на тази администрация, смисъл по какъв начин трябва да се получи? Тъй като а, нали, отново изцяло лъишки подхождам към въпроса, тъй като нали, ням, нямам никаква идея нито от законодателството като специфика, нито от там начина на взимане на решения за промяната там на, на, самата администрация, но е това, което а, останам с впечатление, е, че има някакви заложени процеси, някои неща, които пълно казваш дигитализация, които също изглеждат доста тегави за промяна. Нали? Примерно, последните, не знам, вече десетина години си говорим за дигитализация на много неща, на за идентичност и така нататък. И на мен ми изглежда, че това пък е вързано с още едно ниво нагоре, което нали, не е само на ниво Общински съвет, кмет и така нататък, а и правителство, което yeah. прави някакси проблема още по-къдърв. Uh, прав си. Uh, за някои аспекти даже има повече смисъл държавата да зададе тона uh, определени регистри, как се поддържат и попълват и къде се съхраняват. Yeah. Иначе всеки ще направи някаква частичка и те няма да си говорят между общините. За населението, например, за разходите за здравеопазване и така. Но държата е малко мудна, не е малко ми доста в определени аспекти. А, за съжаление, разбирането за дигитализация в общините, м айде пак ще говоря, не, не мога да говоря за всички общини, за столична община, е много повече дигитализация на фронтенда, да ще го. кажа. Тоест, м -м. ти дигитализираш ам, папките, хартията, повърхността. Ти не дигитализираш. Ам, това, което е бекенда, това, което е отзад. ядрото е, на общината. Ядрото. Не дигитализираш процес. Да, за пример, плановете, градостройствените планове. По дигитализация в момента и това, което е направено и няма го в друга община в България, факт е. Обаче това, което е направено, е да бъдат сканирани плановете. Но не оцифрени в смисъла да имаш векторен um, файл. DVG, някакво. DVG, shape, geoJSON, каквото там ти трябва. И ти по този начин работиш с първо с много по-голе тежки бази, защото друго нещо съхраняваш. И второ, тия неща не са машино читими. А ти, за да можеш да оптимизираш процеси, трябва да можеш да се ти машино И това неразбиране, че а, отзад нещата, които са в самото ядро, самите данни, трябва да бъдат събирани, съхранявани, структурирани в абсолютно дигитален формат, това го няма. Hmm. Има разбиране, че на, накрая това, което е, трябва да мога да го изпратиш по имейл <laughs> <laughs> или да го видиш онлайн. Ама това е някакъв ефект от, ако си свършил друго, другото както трябва. Hm. но там се влагат повече ресурси, не че само това, но повече се влага върху това да сканираме хартията. Ами напълно малко на... Имаше там един такъв руски робот, който вътре имаше човек, нали така. Мисля, отвън изглежда такова дигитално, вътре някой си там копае неща, прави. Симулация. Та, точно така, точно така. Тоест, тук ти си представяш някаква степен дигитализация, която ти е... Целият процес да може също да се менажира, както се манажира в момента една модерна компания до някаква степен. да има ли някаква такава аналогия, в която пилоно да кажеш, проектен софтуер, се да се ползва за следение на стъпки, описване, примерно на различните процеси като нещо, което не трябва човек да си го следи с лищите или като чек-лист, нали, на това? Ключовото дума, тук е автоматизация. Тоест, всичко, което ти можеш да автоматизираш, автоматизирай. Ма, не автоматизирай служителите, защото обето това се получава автоматизираш човешкото същество зад гишето mm -hmm. и то става тук на информация. Аз мога да отговоря на първите три въпроса, не ме занимайте с другите, нали? То тип неща. А, така че а, има нещо сходно. Въпреки, че една голяма корпорация е едно към едно, като една община. Mm -hmm. Точно толкова тежки, тромави, неиновативни са процесите и точно толкова е трудно да задвижиш нещо ново в корпорацията. А, така че да правим, че всичко в бизнеса е супер, нали, пайплайн е невероятен, пък no, всичко в случай, не. публичната сметка Не, да не е баш така. Между другото, ние на 14 организираме, 14 декември организираме едно събитие, наречено творческа бюрокрация, заедно с една. Тук. <laughs> да, е, Една организация от плови, БГ, бъди активен, които са страхотни неща правят, трябва да ги проверите. И ще си говорим с различни примери от България за това какви са добри практики за творческа бюрокрация, как да направиш нещата да работят. Поняк път това е да се правиш на шут, нали? Друг път е да го да промениш да. бекенда. Но наистина трябва да направиш, да оптимизираш, да автоматизираш процеси които са... Няма смисъл и да давам примери, всеки може да си го свържи с, с всекидневието, дневието, но трябва да автоматизираш. А за да автоматизираш, трябва да са дигитал, изначално цифрови. Mm. Това е. и, има ли значение все пак, че в нали, економическите образования всъщност има клиенти? Тоест, няма да се прави това сравнение и се казва, всъщност, тук дойдоха едни уши, аз съм служител. Не може да говорих, фалират, Той трябва да служи. Тук малко има, да. Де могат да фалират, сега това е друг въпрос, но а, идеята е кой е на среща. На среща са гражданите. Едно време ние също си говорихме това, че да си гражданин означава си човек, всъщност, на практика. Не случайно в римското право, да речем. А, винаги се е говорило или в дредовете държави, нали, това си гражданин означава да си носител на права и задължения. Римски граждани. Mm. Всички останали са там някакъв фон. Роби, вещи и прочее. Но римските граждани са граждане, това са хората нали, в тази държава. А по същия начин, нали, в, даже в нашата Конституция пише права на кого не на населенина. Знаеш колко път съм го търсил? Няма права на Има права на гражданина. И там са изброени, имат две-три задължения, но само граждани. Значи ако не си гражданин, край йок. И всъщност той е супер силен субект гражданина, се изправя срещу собствения си служител и почва са моли на колене да. да, му отговорят на някакви въпроси, защото тук не е гише за информация. Нали? Той иначе толкова силен субект се е оказал, нали, някакъв наистина маргинализиран да, да. А, молител, нали, молба, да пусне една. Да. Или сиг, да сигнализира нещо за разлика от клиента, който пък е нали, набрал някакви мускули и се оказва, че не иска да стане клиент. М -м -м. Някой си мисли, че ако стане така, нали, в един момент той ще стане по овластен Това възможно ли е всъщност да клиентизираме гражданина? До някъде, да, това е свързано с няколко неща. Познаване на собствените ни права, забравяне на практики, които те са насаждани с времето. Това да, да се помолиш. Самата институционална практика, е записана на молба, <молитка> снимам, да, да. да е, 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 е свързано с това. Но друга, сами, публични институции е важно да не се. не е добра добро съвременето да, да наречем, че те трябва да станат като фирмите, защото а, публичните институции имат отговорности, които фирмите нямат. А, и това е да се грижат за всички. Ти, ти трябва да имаш еднакво отношение, и това е вече демокрацията, към най-богатия човек и най бедният човек. Към най образован и най-образование. <сък> да. Това е принцип, който, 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 значи, че някой може да дойде да и скъса нервичките, а, независимо дали се с него като клиент или не клиент, но ти, а, трябва по някакъв начин да имаш отношение. Гражданите винаги да са прави. Да, да, Гражданите. Ти вече вече селен, не? <laughs> да. <laughs> така, така че има, има какво да се вземе като добри практики за организиране на процеси, за, за бизнес логика, нали? То тип неща, за, дори за психоло, публична психология и от, е, човешки отношения да. и пиар и всичко останало. Има много какво да се вземе и да се приложи в публичната сфера. А, но като че ли а, фокуса на много от. Пак не мога да генерализирам. Много често фокуса пада върху. Някакви други неща, не е това да свършим работата, както трябва. Да, и някакси мен ми се струва, че ако запазим, нали, тоест, това изключване на търговския елемент, всъщност отношението е много по-богато и много по-силно. Нали. Не е случайно това клише нали, служители, служенето е било много сериозен аргумент, примерно така, може и това историята да го е изчистила, и така да го е лъснала здраво, но в началото на съществуването на България нали, това да служиш на държавата, да си човек, който служи на народа си. Нали. Да. Сусян, със сигурност това е от фунията на времето и сега да звучи като траба за призоваване на, на, битка. Но, а, но във всички случаи, нали, тая цялата идеология отзади и тая цялата, как да кажа, цялата тази височина, на която се издига служителя, който служи не толкова заради заплатата си, а за това, че служи на народа си. Това е някаква форма на патриотизъм да го нарека, който нали, много трудно бих нарекал. Колко хора служители в общинска администрация ще наречем патриоти? Нали, примерно, господин Патриоти, моля ви, са, дайте ми тук входящ номер за нещо. Нали, той до така до, степен, а, е, как да кажа, на, на ниско ниво се автоматизира от тези процеси, за които и ти каза, че нещата, които служителите работят, са едни малки къщета от някакъв голям процес, който наистина в своята цялост може да е служене. Но събирането на някакви мобили, пък събирането на талончета за не знам си какво, някакси, изглежда компрометирано като форма на служене. Аз според мен е служенето, както и казармата, и военните. Те служат, ама вече някакси, никой не, е, никой не може да бъде съвсем убеден. Служат те, айде, ако ни им плащаха така ще тяха ли я служат? Да. Докато нали, едно време нали, този аргумент и този мотив това да служиш на Рос и някакси е работил. Сега има ли такива хора, ти работят такива работи? Има ли да. хора, които служат наистина? Аз, да, има, има. Според е, мен, е много, много. грубо би го казал, около една трета от хората в администрацията mm. са такива. Такива, които въпреки началниците yeah. си и въпреки безумни процеси, седят не на 8 часов работен ден, ами на 12 часов работен ден. Познавам такива хора, които го правят. А, съответно, аз и колегите ми го правихме също. Не бяхме, нали, София по не администрация, но го правихме, защото приемахме отгов... работа си супер отговорно. Но това е част от, mm -hmm. част от хората и обжето малко се получава като както при етажната собственост. Mm -hmm. Има двама, които изнасят работа на десетима. Докато останалите 10 си клатят краката и само някакви облаги там. Така че не е справедливо в момента начина по който е организирана и работата, и отговорностите, и, и похвалите, и, и, и не само похвалите, и заплащането. Mm. А, в интересна истина, аз смятам, че малко така романтизира миналото, защото заплатите тогава са били доста добри. 1890, 1910. Заплатите на чиновниците са били добри и е била стабилна заплата, което ти така имаш предвидимост в, за себе си, за семейството си, за нещата. В момента това. Не, заплатите на администрацията в София не са лоши, но могат. В някои сфери са конкурентни на пазара, в други не са. И тук също трябва да има осмислене, че. Ти работиш в един по-широк контекст, а не само административния. Та... Има мотивация, да, между, мотивирани хора има. има. Това е чудесно. Между другото, при преди 150 години и косур, всъщност най-вероятно и, и, гражданите са били много по-малко, т.е. много повече са били селените. Нали? България със сигурност и още така, само че не е, официално. А, но идеята ми е, че всъщност тогава, освен да си гражданин, да си чиновник, това определено те е издигало на много по-специфичен статут. Нали? това те издига някакси над всички останали. Работи за държава, чест. Или общината, да е, е символика, защото има да. нещо. Е, институциите са имали друг е, статус. Ние вече не ги приемаме на сериозно. Mm. Сами сме си го направили до някъде това, според мене, но и самите институции са се постарали. А, така че. Или има... Андре... Андрешко, Андрешко не е, Има и от двете страни, какво да се прави. Било. Има. Но, но то пак аз винаги смятам, че не може да очакваш от хората. От нас самите да знаем всичко. Трябва да има. Затова има институции, които внасят знания, процеси, създават навици и всичко останало. Тоест, трябва. В много случаи водещото е на общината. Трябва да даде. Създаде средата, условията, факторите, които да потикнат и после развият определени навици, отношение. Активност дори, ква ни е изборната активност? Ние сме mm. супер смешни с 30, 40, 50 да стигнем, ще е супер процента гласували. И това показва колко хората ги е еня за средата. Хората середата, не са ангажирани. То, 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 то това е за всички видове даже там избори. А На мене тук, ако трябва да обобща по-скоро посоката в крайна сметка на целия ни разговор, в смисъл, защото говорим в момента за как се <сък> менажира <сък> това град и <сък> така <сък> нататък, ето, поне от моя гледна точка, е свързано с това, че искаме да е по-добре. Нали, Тоест, целим да хората в града да имат един по-качествен, по-успешен живот, нали, децата им да имат по-качествено образование, така че те не нали, следователно да имат по-качествен живот не нали, те пораснат и така нататък. Тоест, а, нали, има, има, има някакво обещание за по-добро бъдеще. Ам, а, ма как по дяволите го мериме това бъде? Защото пет, правиме ги всички тия неща, ще автоматизираме нещата, ще направиме градинките, хората ще си санират уж там сградите и нали, така. Мисъл, серия действия ще предприемеш, има един там 15 годишен план, ще го реитерираме. Ма mm -hmm. как, как, ги мериме тия неща, да знаем, че изобщо нещо, което правим е успешно и че светно града се 2, 5, 10, 12, 15 години е наистина по-добър. И по какви измерители? В момента почти не ги мерим. А, масово се приемат документи, било то стратегии, било то общински планове, които няма а, а, KPIs, няма а... ключови индикатори да ключови измерители. А, или ако има някакви измерители, те са от типа предадени 5 папки, а, или а, завършен процес, нали, не е качествен този измерител, mm. а, да по-скоро е количе... Кули... не е количествен, а е качествен. Д... Брой за съдени дървета, брой оправени правени Не пейки. може да оцениш Аха. дали е станало, да. Или... Дали, дали са по-щастливи хората. Изпълнени хора, първите пет неща, ама как се изпълни? Ага. Какво? Да, в този смисъл няма... Ние се опитахме да въведеме такива, поне в работата си в София Павла, введохме такива индикатори, които минаваха през различни сфери и се обвързваха и всичко останало. От градоустройство през зелената до транспорта а, направихме, това беше много интересно упражнение, сравнение между всички общински стратегии, 40 и кусор на брой. А, и как, тек, какво целят? Оказа, че те още не работят заедно. Нали, те работят много добре с националната, обаче хоризонтално. Или пак да се връщаме на тази иерархия. Да. Те не, работ... не са синхронизирани добре. И давам пример, ако, ако в стратегията за околна среда се казва, трябва да увеличим броя за дървета и площа на зеленината, в устройствените планове не се от ценява Това къде се случва, какъв е обема на по правите, Какъв е обема на увеличената зелена, Това още е реализирали се, mm. Те, няма никакъв синхрон между двете. Те, в този смисъл има много какво се направи от гледна точка на начина на проследяване, на отчитане на прогреса. Mm. А, ние сме се опитвали да правим такива неща. До някъде сме успявали, но така, да. Само да кажа, че на. Сайта на София План има 400 набора от данни, които отворих, над 400, които отворихме миналата година и за щастие не са затворени още. Така апел хората да ги стеглят. Доста са изтегляни вече. Но това е нещо, което тази систематичност възможност за проследяване. Обаче аз тук ще върна малко назад, защото всъщност живота не е обективен. Mm. И ние може да го измерим по най-невероятния начин. Обаче и да отидеш в uh, сент галан в uh, Швейцария или, или Сент-Морис или някой друг Сейнт в Швейцария. Да. Проче, Сейнт. Да. Проче, и там ще има недоволни хора. Аджиба, защо? Се, ни, просто ние в естеството, човешката същност да искаме и още и повече и по-добро. Mm -hmm. И тук друг. Поглед върху нещата, е, ние. Усещането ни за справедливост, за спокойствие, за сигурност, което не е едно и също към усещането за безопасност не е равносилно на това колко е безопасно. Hmm. Ти може да се усещаш в опасност, само защото около те всички разпрача в парка е ужасно и те убиват и не знам си какво. Няма такива неща. Но, аз. А, тоест, обективното не винаги води до промяна на субективното. Съответно, ние за да, за да се. Асоциираме най-щастливите хора са в Непал. Те не живеят Селени. с много пари. Отново. <laughs> да. да. Сянката на нашия разговор, селените. Да. да. В този смисъл, ти трябва да се задеш едно усещане на тия хора за общност. Общността много дава усещане за щастие, mm. привързаност при към мястото, че, че това е твое място, че ти не си просто някакъв пребиваващ там. Това са все такива инструменти, които ти създават усещане за, за удовлетворение от средата и ти тогава, тя може да е и по-скапана, ама си е твоя и си я разбираш и си положил някакво усилие и толкова си успял и си, не, не си лягаш с един кисел такъв. Да, защото, между другото, аз така иронизирам непрекъснато селото, но всъщност, напротив, бих казал, че все повече хора откриват нали, това, че умряха доста сега, е факт. има нали, на заличени, даже в закона, който с началото четохме, това си говорихме, че има и специална процедура за възстановяване на изчезнали селища. Тоест, очевидно, някакси, особено покрай пандемията, много хора отново видяха, че някакси, като че е по-хубаво да живееш нали, на село, отколкото в ини панелки, нали, затворено, особено и така нататък. И си поставиха въпросите всъщност с какво един град прави по-щастливи гражданите в сравнение с едно село. И може ли да, да вземем нещо от селото? те е зелени площи, според мен, всичките тези опити нали, да направим природа в града са опити да вкараме нали, селото някакси като модел в рамките на съседните квартали. Тоест, .е. какво може селото да научи града? Защото аз мятам, че има много неща, които. Нали, не просто хоризонтално от другите общини, ами от селата, или да търсим mm. образа на селото в рамките на града. Това постижимо ли е? Мисли ли се? Има ли някакъв такъв процес на оплождане, продуктивен? Mm. Да засеем. Да зареем и да засеем <съявам> и да полеем. <съявам> А ами... Да, има това градско земеделие, според мен, да, е, което по да. някакъв начин е зелено, тази инициатива за зелените градове, което между другото е доста любопитна инициатива, защото това е инициатива не е на държавата, но да. нали, така, че... а на градовете. Селското не е едно и също към, като природното, така че има малко разлика. Има, има. Да. И все пак. А, това, което аз бих взел от, села, от селското е именно общност, общността. Тя е в две, едно с две остриета, който едното острие изчезва в града, в селото не изчезва. Е, че това ти, ти си закотвен с тия хора там и може да не ги харесваш, ама си ти общност. И всички М знаят за тебе, всички, всички говорят. Принудителният характер. Да, да а, в града можеш да създадеш общности и ти имаш обаче и възможността да не участваш тия общност. Или, или да участваш частично, доколкото ти стига, или да се разграничиш в някакъв. И да се намериш своята общност. М а, но идеята за общности е много ценна и важна и това може да вземем от селото. И Ам... е, спокойствие, чистота. Защото, примерно, нали казва, че да живееш в едномилионен град, но означава минус 3 години от живота ти. Чували ли сте го това нещо? Не, аз не съм чувал. не, не, чула, е, не знам е дали... кива, да. От някое село си го чува. <сълт> <сълт> да, на Мегдана. <сълт> да. да. На Мегдана аз там седа, нали? Слушам на <сълт> Бакалият. А, не знам. Сега спокойствие няма как какво се правим, че градът ще е спокоен като mm -hmm. селото. Няма как да бъде така. Mm -hmm. а, не. Нали... Товато и до грама, аз Да, няма, няма как да се получи. Мисля, да, строителна технологии все повече стават добре, слагат се изолации между етажите, нали, шумова включително. Прозорците стават по-добре и така и можеш да си живееш. Все по-телевизия се предлага в така че ти може да не излижат в къщи mm. доставки и ти може да си на село, ама mm. сам са направени mm. сам yeah. на село. А, въпросът е, че а, все пак града има и други предимства, дори и в ситуации като COVID и това са възможностите, които селото няма. Нали? Нещата да сте на една ръка разстояние. Ама тук зависи как е планиран града, защото има части на града, дето не са ти на една ръка разстояние и там е кофти. Uh, но възможностите, които средата предлага, това е незадминато за сега uh, заминат плюс да. на, на градовете и дори с дигитализацията и така работата онлайн uh, uh, да кажем, че дори възможности за работа може да имаш, ако живееш някъде, някъде на село но възможността да срещаш хора да, ход, да правиш нещо заедно, пак силно да, се ограничава. се замисля една нова дефиниция за град това е населено място смол Нали, смисъл да мога да в мола. Е, <правие> да това нещо много липсо на села. Аз Отлича, И не. този мол да събира 3500 човека. <правия> Няма <правия> <правия> село с мол, според мен. Но самите <правия> молове са села. Според мен да. ще да. има някъде в някой, да например, предградие на Москва, където. А, извън България, или, да, или, или, или някъде такова местенцето е много, много скъпо и много... Аз искам само да, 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 да провокирам малко от темата, която е за изграждане на, на някакво някакво общество. Мисля, примерът с етажната собственост, според мен е супер. И ние сме си говорили доста а, по темата, че нали, в момента изглежда, че има някаква по-малка заедност нали, на цяло на хората. Сега дали е вследствие на дигитални технологии или нещо такова. Обаче каквото идея е, нали, по-малко хора познават съседите си. И те не, не че са далече, не, че нещо се е променило фундаментално, те са на същото място, нали, което биха били преди, преди 50 години. И съответно, тази липса на опознаване нали, води до липсата на заедност и съответно води до несвършване на тия общи проекти, каквито да са те. Дали ще е саниране, дали ще е градинка, ангажираността с местното управление и така нататък. И така нататък. Тоест, може ми да кажем, че не само до това, че не сме сложили градинките не сме променили там кодекса на едикоеси Коеси и така нататък, а че съответно има и някаква част от модерността в момента, която нали, ни възпрепятства от това да имаме бъдещето, което искаме. Да, Ние в момента живеем много по-автономни, отколкото са живели нашите родители. И особено с ам, джаджите, ние може да... Не знам да някой си е правил такъв експеримент, би било интересно просто да не излизаш от вкъщи. Mm. Ти можеш да работиш от вкъщи, да ти носят храната, да, да, глед, да се забавляваш. Образ сега колко е забавление това. Но... Цялата пандемия аз изкарах така. Аз сега го докарах днес към живота. Напълно да. възможно е да? и в този смисъл по- автономни сме. Разбира се винаги, ама то това и в и във връзките ни, в смисъл да кажем семейство или дори да не са семейство, mm. във връзките ни с, с, с партньора ни, човек сам със себе си, що се разбира. Обаче почнаш ли да търсиш и друг, нали, втори. Но, е, Но ме е изнервям, е, и, и ли да разширяваш и винаги е по-трудно, по-практично, по по-лесно. Ти е да не трябва да обсъждаш. Ти си решаваш когато искаш, както си искаш. Да, обаче това просто винаги има плюсове и минуси. Нали? Многото възможности и нещата на една ръка разстояние идват с цената, че трябва да се съобразяваш с други хора. М -м -м. Това е... Нали, имаше една а, книга, още има де? за борбата за вдигнатия капак на туалет на чиния. Аз как, как се решили? Не е. Това е мъже и жената, които нали да дигнат или как, нали, там, защото туалетната е много неврологично място във всеки един апартамент, не знам къде. Аз съм женен за вас, не знам. Аз съм, съм така... доминантен. А, добре, да, okay. Но идеята е, че а, как се решава проблем. въпроса с дигнатия капак? Но, прочетете, Значи не е ваш проблем, но се интригувате, да видите. Ами, да ви... ви просто като си направите две туалетни. Mm. На Смисъл, моята съпруга през цялото време, това каза, е, кога ще ми направиш една туалетна, само за мен, пък другата. Е само за те. Сега не казвам защо и какво, но всъщност тази всъщност автономия за която ти казваш да. е на, на, на създаването на пространство, в които ние само се разминаваме, без Ааа. да се докосваме, без да по някакъв начин да кръстосваме така да се каже тези пространства през, през личните си аури, нали, позволява един нали, на абсолютно независим живот, който наистина аз не, по никакъв начин не, не се съобразявам с другия, който живее в същата къща нали, на всичко отгоре. Нали, да не говорим за етажна собственост говориш. Нали, Те там са едни коридори, в които минаваш, нали, като в канал, нали, гледаш, само да не тъфани някой, да не видиш някой. Уу, то трябва да му го заговоря, къв беше и тената. Минаш пък не дай си Боже долу да има общо събрание на етажна собственост момента докато се прибираш от неудобство, как, как да минеш така, че да не те видят и да не. Тоест, ти се опитваш наистина буквално да живееш в тази сграда на 12 етажа с по 5 да. апартамента, се е си сам със семейството си и влизайки вътре в къщата се чудиш как да живееш в тази, този апартамент, сам въпреки, че имаш семейство. Още в някакви моменти не е винаги постижимо, но, но стремежа наистина към тази автономия и тази независимост води до такива паралелни животи mm. в някакви пространства, които уж са споделени, а те са сегрегирани направо. Mm. Това за мен идва от, от, от страх а, и от непознаване на удоволствието, което може да дойде. Сега ще ви дам един пример. Това е сигурно, поне 10 години повече време мина. 2010, например, водя една работилница в Белград, в Сърбия, с студенти по архитектура бяха основно, и става въпрос за представите си една кооперация с вътрешен двор, стара сграда. Отиваме там. Не знам как я бяхме избрали, защо. Може би самите организатори на фестивала ни бяха казали там ще правите работилници и ни отиваме. И се оказва, че в тая кооперация живеят 10-15 апартамента. Има 10-15 семейства, които са типично по-балкански. Те не си говорят. Напротив, даже се заплашвали с нож, рязали са гуми. Цял специал до мен не може да видите. Модерна демокрация. Да, <съпл> по-балкански. <съпл> <съпл> <съп и е там отиваме и почваме да се ги заговаряме. Всяка врата, звъниме, питаме това от кога живеят. Какво? много е, винаги е невинно. Ти си студент по еди, Какво си правиш? Своята дипломна работа, курсова работа, нещо си. Там те... А, вие сте архитекти, ще рисуват тук сградата. Добре. Рисуваме 4D на сградата, им казваме... В комички, Им казваме... сега на петия ден, това малко като библията почва да става... Чакаме седмия, да се починим. И да стигнахме до седмия. Но на петия ден, в 5 часа, ще ви покажем какво сме правили, ще ви разкажем тук малко какво намерихме за историята на вашата сграда. Само ми трябва, ни трябва една маса да ни дадете, защото просто да седнем тук във вътрешния двор и в 5 с вас ще се видим във вътрешния двор. Това оказахме на всичките. И всичките в 5 с наша помощ изнесоха по една маса. Сещате се, едната ще е толкова, нали, с разлики по 10-15-20 см между масите. Ние не ги наредихме в една дълга маса всичките. Бяхме, разбира се, поръчали храна и пиене. Светнахме ни лампички и като се почна това парти, направо те не искаха да ни пуснат да си тръгнем. Значи тия хора бяха се озверили едни срещу други, обаче като усетиха кефа от това да има нещо заедно, те тогава а, им стана сладко и казаха, искаме още. Кой плащаше, кажем ми сега? Е, ние платихме. Е, за това е било. Но... <laughs> <laughs> не е било заради да Шигувам се, да, имало го Има и той, век, да, <laughs> да <laughs> знаеш. Да, <laughs> да. това, окей, като трябва сега също имам... <laughs> ето, това е функцията на общината. Да черпи етажните собственици, <laughs> те са, на една суфра ще създадат от Ама храната е много, <laughs> вярно е. Пиенец, вярно е. Вярно е но има един друг Аз сега от април месец се преместихме в нова кооперация. Ам, в старата имахме, бяхме създали, бяхме се потрудили да създадем, що го да процес, нали, бяхме ангажирали фирма в този случай, да ни професионална фирма и много остан... Имахме една, от която не бяхме доволни, след това така, от която hmm. сме доволни. В новата кооперация, в новия блок, ам, Общо събрание, първото на което отиваме, запознаваме се, те всички гледат интересно, това е са нови хора, много добре. И сега да решиме, ще продължаваме ли същата или фирма ще. И като се изсипаха инския митове, легенди, че фирмите ще вземат парите, сигурно има и такова нещо. Аз как ще кажа моят опит. И разказах. И в крайна сметка стигаме до това да вземе фирма същата, защото доверие mm -hmm. и така нататък. Mm -hmm. Но когато имаш от една, ам, един опит, преживян ти го разкаеш и, и точно заради тази мобилност предадеш някъде другаде, да имаш малко коража все пак да не се приемеш така, не, не приведеш глава и кажеш, добре, да, айде, правете го как, както искате, ами, не бе, може и става, и ще покажеш. Е, междуто, аз след малко трябва да източа станцията на долу за парното, тръгна много заплашително към своя край. така. От тия получават се някакви въздушни такива балони вътре в парното и съответно почва да пада. Аз съм най-отгоре, съответно при мен е първо става студено и трябва да хубаво да... да, това прави парното, да. Че няма общност, която коя да свършим с тези нямате Няма тези етажни със. Не, имаме, такъв отговорник, нали, който е за това нещо. Да, който нали, той човек е възрастен, съответно, <същи> трябва, <същи> нали, да. <същи> трябва, да, трябва, трябва да му помогна човека. А, нали. Yes. То е много интересно, между другото, там даже съм си направил чеклист, нали, описал съм си нещата, къде, какво трябва да видя, нали, какво да е налягането, откъде чакам да дойде чиста струя, неща. Да, между другото, голема е липса, нашия разговор беше топлофикация. Ти но... <същи> го кара хубаво, нали? Надяваме се да имаме и друг разговор за топлофикация. Да, ами, <същи> тук, не е фалирано. Да. <Типълка> А, uh, да, е, чакай. 에, бе. няма. Те ни фалират. тя е не като общината. Това от <същи> тия неща е да, да няма. Първо, uh, благодаря ти много, че се присъедини към днес нас. Uh, към днес. Uh, днеска нямам никакви думички, не знам какво се случва. <същи> към, не, към, нас през днешната вечер. Да, мое, <същи> <същи> да, да, послав, <същи> да, да, <идем> да, <същи> Имаш ли нещо друго, което искаш все пак на слушателите да кажеш като за изпроводяк? Нещо, което, освен нали, това събитие, което ще ви е там на 14 Да, е не да не, то, това ще е възможно малко нещо. По-скоро друго искам да... Много ми се ще е да си повярваме в себе си и да... Съзнаем, че ако ние не се оправим, някой да ни оправи. А, и ние можем да се оправим доста така. Да. Някой трябва да източи, да. Няка трябва да източи, да. И тук аз много постоянно казвам, дайте да правиме системи не геройства, защото а, това ти да оправиш градинката сам и да си отдъхнеш, или да оправиш а, абонатната станция сам. В един момент изгаряш и прегаряш. И важното е да може да работим заедно и да намерим допирните си точки, а разделителните ще ги намерим 100%, ама да се постараем за тия дет ни свързват, пък оттам да се опитаме да изграждаме и няма лесен път, ама това е устойчивия път. Да повярваме в себе си и да градим системи на геройство. Май за първи път ще финишираме на положителна нотка между другото. Няма <същи> <Мя> ще замълчи. <същи> за... <същи> <Ваше> е <шаста. същи> Нещо за селените нямаш ли? <същи> не, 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 не дей ще развалям нещата. Добре, <същи> ами освен да благодарим на всички селени и граждани, <същи> които ни гледаха днеска. А, да се надяваме, че епизодът ви е бил интересен. А, ако имате съответно предложения за други теми, които са свързани с града, или съответно други теми като цяло, може да се обърнете към нас в а, нашата Facebook страница Раg или в нашия Discord сервер, а, също така, ако решите да им подкрепите по по-комерциална схема, може да го направите на Рациоб на черта support. Та може да ни подкрепите през PayPal, Patreon и прочие други а, възможности. А през а, Patreon имате достъп и до нашия Discord сервер, където е а, нещо като етажно собственост, само че няма пари. Е? Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път!